Да. Направо, райска храниш квотите. Ромф Edition? Не сега. И Edition, На вороните като отвора има стенки, където такова парче тъжешко месо може да го набуха с устата, сега не може да накарам да не. Това е направо благодат да храниш такова. Днес е изцяло и единствено Може би да се сложи там да не ги се сложи. Няма проблем, стига да не е Нито ми трябва лигавник нищо. Подаването на оставки и всички процеси след това ще бъдат управлявани. Но пък и претенциозна не яде си. Аз очаквам, че... Примерно има едно пюре натурално от зеленчуци, не го искаш да подгледи. Пастърнак изобщо никога не е искал. Аз на Александра никога не съм дала пастърнак. И тя се помня. Рядко се децата изгледат. Вице-премиера Даниела Бобева каза, че по тази тема вече се Спанак не обича. Аз имам ограничен. Спанак не е яла, Ага, не е яла. Не иска го яде. Единствената мира. Ама само ги вид от спанак яде. Това беше Мога да използвам. А иначе в дневния ред Даниела Бобева разказа за изслушения доклад по свършеното до момента около споразумението с американската компания Westinghouse за спрашени серии в гръцко судои. Днес с Някой може да се изиде. Само че аз ми дам не искам да се разширявам в нашия. Но снимай сега така ни подготвена. Аз не обичам така да ме снимат.